книжка. Всяка книжка има букви. Колко ще знаеш ли ги? Можеш вече книжка сам да прочетеш. Книжките отварят към света врата. Живо разговаря с мен като дета. Изуча буквите полека, как бързо времето лети. Хей, учениче, библиотека е време да отидеш ти. Подай ръка, врат се разтваря, вълшебство пълен дом. Чуй, всяка книжка проговаря с най-чистия и верен том. След мама, татко и след батко, тъдни и ти в пътя стар. Отпивай глътки слово сладко и благославя този дар. Добре, деца. Вие казахте много хубави стихчета. Да видим сега дали ще може да отгаднете гаданките. Не е дърво, листа има. Не е риза, а е шита. Да е човек, не е човек, а с човека разговаря. Що? Браво. Бяла лихица, с черна пшеница. Жъневи с очите, белени с главите. Изпогача богата, храним си душата. Що е то? Книжка. Браво. Бързаш ли сега? И другите да помислят малко. Малка пъстра веселушка, най-добрата наша душка. Уста няма, а говори. Тя очите ни отвори. Що е то? Книжка! Книжката. Много е за книжката. Браво, деца, много хубави гаданки сте научили и са научили думички за книжките. Краси, кажи твоето си господин. Родна реч, майна сладка, що звучи навред кремен. Реч на мама и на татка, реч, то мълвя всеки ден. Тя звънчи, когато пее в радостни грехти. Вечер приказки над нея мама тихо ми реди. И на книгата унесен родна реч ми пак шепти. Милва като незна песен, като утрен звън трепти.
твоето? Без наука няма книжка. Няма? Не. Без наука няма? Сполука трябва да добавим. Твоето? Който се учи, той се учи. Не ли твоето? Видите? Утрото е по-мъдро от вечерта. Който се учи, той ще получи. Е прозорец към света. Високо го прочете. Книгата е прозорец към света. Без наука няма наука. Браво, деца! Показахте, че можете да четете. Нали? Да! Добре. Съберете ето към листчетата. Събери листчетата. Ето това. Ще напишем нещичко, ще ги съберем листчетата и след това ще видим. А сега, за това, че вие сте се научили да четете, вашите майки са ви подготвили книжки, но вътре в тях има нещо, което опитайте се да го прочетете. Ами Михала иска да пишете хайде сега, разправите книжките и да видим дали ще можете да прочетете от това, което са ви приготвили вътре за Дали? Кой е готов? Аз, госпожо. Аз не съм готов. Аз моето знаем как са. Аз не ви кажа колко е. Кой е готов да прочете? Аз, госпожо. Хайде, слушаме. Високо. Ясно. Буквите са вече ясни. Пишеш думи, Думички прекрасни. и да часове добри, с песни, танци и игри. Добре, хубаво деца. Стрички половин Срича половин. година, но най-трудното отмина. Само музиката, деца. Сега бъдете приготвени да оставите книжките и след това майките ще се